Здравейте, брате и сестри, аз съм Ангел Митев и съм възлюбен от Бог. В днешното видео ще се запознаем с 3 признака защо не покачваш мускулна маса. Като те гледам, добре си направил, че си избрал клипа. Да започваме. Номер 1. Недостиг на белтъчини. Основен градивен елемент на мускулите, както знаете, са протеините. Те са изградени от аминокиселини, които тялото използва за изграждане и възстановяване на новата мускулна тъкан. Без достатъчно протеин, дори с мега яките тренировки, пак няма да имаш резултат. Просто мускулите ти няма да растат ефективно. Между другото, ако искаш да разбереш кои са най-добрите храни, където има и съдържа протеин, направил съм клип, може да го видиш в канала ми. Просто потърси. Тук показвам. Номер 2. Сън. Братле, не спиш достатъчно. Мускулите не растат по време на тренировка, те растат когато си почиваш, когато спиш. Без достатъчно сън, тялото не може да поправи микроскопичните мускулни увреждания, които се получават при самата тренировка. Тоест, мускулите растат по време на сън. Има сън, има и мускул. Чисто просто и ясно. Nice. Но не трябва да прекаляваш със съня. Ако спиш по 10 до 12 часа, ти остава по-малко време за движение. Остава ти по-малко време за социална активност, за тренировки, за всичко. Това може да забави метаболизма ти и страничните ефекти да са покачване на мазнини вместо мускул. От 7 до 9 часа сън в периода 23 часа до 7 часа сутринта е просто златната среда за всички. Значи има хора, които са мързеливи. Спят много, добре разбирам, а поне знай кога да спиш, бе, човек. Не да ми спиш в 4 сутринта да ставаш в 3 след обяд. Why you bully me? Буквално нищо не правиш. Има си определено време кога да спиш, понеже точно тогава тялото си почива най-много и отделя хормона на почивката, хормона на възстановяването и хормона на съня от 23 часа до 7 часа. Най-важното е да имаш редовен и качествен сън, не количествен. Бонус факт и е много важно, вслушай се в това. Ако искаш, паузни и си вземи тетрадка. Преди сън просто забрави въглехидратите. Когато приемаме въглехидрат преди да заспим, инсулинът ни се покачва. Това е хормон, произвеждан от панкреаса, който регулира захарта в кръвта ни. И като инсулинът ни е на високи нива докато спим, хормонът за растеж на тялото бива блокиран и не позволява на тялото да се възползва от всички ефективности на съня. И евентуално тялото ни остава невъзстановено. Затова без храна преди сън, особено въглехидрати. Номер 3. Време в залата. Така, да започнем с изпълнение на упражненията. Формата на изпълнение на упражненията е ключова, защото тя определя дали ще тренираш безопасно, ефективно и с резултати. Ето и защо. Правилната форма гарантира, че работи точно този мускул, за който тренираш. Например, при бицепсово сгъване, ако използваш тялото си и люлееш, натоварваш гърба вместо бицепса. И поради това микроскопичните мускулни увреждания, които трябва да бъдат възстановени след това с почивка и сън, не биват достатъчни. Тоест ти трябва да си дадеш зор в залата и после да почиваш. Така расте мускула. Убиваш мускула, почива си, расте. Убиваш мускула, почива си, расте. Repeat. Това са 3-те признака. Правилна форма, сън и храна. Под храна разбирайте протеин. Ако подобриш тези 3 фактора и няма подобрение в твоята мускулна маса, няма покачване в твоята мускулна маса, ще ти подаря златната серия на Кевин Леврон, лично подписана от мен. И това беше клипа, хора. Надявам се да е кратък, защото знам, че кратките видео клипове повече ви харесват. Абонирайте се, лайкнете, споделете, ще ми помогнете много, за което благодаря го правите. Да, това беше от мен и помнете, Бог на първо място. Бъдете благословени. Ти ме обичаш повече от всичко.